Ацеролата е източникът на най-много витамин С в света. Отглежда се в Южна Америка и е плод наподобяващ нашата череша. Всъщност има 50 до 100 пъти повече витамин С от портокалите и ако имате нужда от подкрепа на имунната система, понеже сега се затопля или за всякакви болести, е изключително добра. Много добър антиоксидант е, бори се с свободните радикали. Много, много, много добра е, ако се възстановявате от някакви травми или дори операции. Четох едно проучване, че са я давали и на дечица между 3 и 7 години. Не знам дали става за по-малки деца, но ако имате дечица, които ходят на детска градина и често се разболяват, няма смисъл да им давате витамин С на хапчета. Купете си ацерола, тази е биосертифицирана, купувам я от Зоя. Една лъжичка на ден в малко вода или в смути, в чай е прекрасен начин да си набавим дневната доза витамин С.